Здравейте! Днес ще поговорим за 5 грешки, които ви спират да сте в добра форма. Има супер много неща, които съм забелязала в хората, че допускат като грешки, така че бих искала да поговоря с вас на тази тема. Смятам, че може всеки да си вземе някакви свои полезни съвети, така че останете с мен и започваме с 5 грешки. Първата, най-често срещана грешка, която забелязвам, е купуването на излишни продукти. Повечето хора всъщност нямат ясна цел, всъщност какво ще дадат за седмицата всеки ден. Много често се случва хората да купуват много продукти, които всъщност не им трябват, но понеже са на промоция, са решили да си вземат. Така е с сладките неща, така е с опаковките, всички, повечето храни всъщност, които са в опаковки. И всъщност хората прекаляват с тези покупки и за да могат да ги изядат през седмицата, те даже ядат повече храна, отколкото е необходимо. И това е доста голяма грешка, която забелязвам. Защото купуването на излишни продукти е много често срещано. Тоест, ако ти нямаш ясна цел, нямаш ясна представа какво точно ще ядеш през седмицата и всъщност започваш да си взимаш всичко, което ти хареса, това не е най-правилният метод. Защото ти, когато нямаш някаква цел и въобще тук не говорим да си в някакъв стриктен режим, но поне горе-долу да имаш представа за какво ги взимаш тези продукти. Има хора, които започват, примерно, имат слабост към сладкото. Някои хора дори не им понася самото сладко. Но въпреки всички, когато видят, че има някаква промоция и започват да дадат и да си взимат излишни продукти, които после се чудят как хем да ги спрат, хем да не ги ядат, хем обаче и да ги изхъбят. Разбирате ли? Мисля, това е толкова сложен процес, че всъщност това е може би една от най-важните стъпки. Човек да има самоконтрол и да знае всеки буквално един продукт, който взима, за какво му е. Като отидеш в супермаркета или в големия супермаркет или в малък магазин, където да отиваш, помисли си от какво имаш нужда наистина. Какво ще ядеш тази седмица? Какво мислиш да готвиш като цяло? Кои са ти най-необходимите продукти всъщност за тази седмица? Какво е най-важното за теб? Защото когато прекаляваш с излишни продукти, после се чудиш как да ги схъбиш, същевременно се обвиняваш, че започваш да ги ядеш и ядеш примерно неща, които си искал да ги спреш примерно тази седмица и то става като един кръговрат, от който няма излизане. Просто няма как да излезеш, ако ти не си поставиш ясна цел какво искаш да ядеш за тази седмица. И пак ви казвам, тук не става въпрос за супер строг режим. Примерно да ядете точно определено количество абсолютно всеки ден едно и също и само това да се взимате и купувате. Тук имам предвид просто да придобиете този навик да пазарувате правилно и разумно. А не да пазарувате според това какво има в магазина като промоция или така нататък. Защото повечето опаковани продукти всъщност не ни много помагат за нашето тяло. Ако ни се дояжда, окей. Но примерно има хора, които видят, че има шоколад на промоция, взимат си 6, един цял шоколад го ядат за един ден буквално, да не кажа чак и за едно ядене. И всъщност това е много. И ако имаш такъв проблем и започнеш да си купуваш по 6 шоколада, а искаш да ги спреш, как ще го направиш? Доста е трудно. Наистина. И затова ви казвам, че всъщност е много важно да се научите да пазарувате разумно. Защото ако придобием този навик да се учим да пазаруваме това, което не е необходимо, това ще ни спести много мъки, тревоги и излишни притеснения. Някак си хората са свикнали, като видят толкова много неща, особено когато влязат в голям супермаркет, да започнат да искат и още, и още, и още. Един съвет между другото. Не пазарувайте, когато сте гладни, защото със сигурност ще вземете много повече неща, отколкото са ви необходими. И всъщност, даже може да се случи така, че това, което го вземете, всъщност да не го издадете и така, примерно да мине 2-3 седмици, защото просто сте взели прекалено много храна и накрая даже ви остава, а някой път се и разваля. Така че по-добре си подберете храни, които наистина имате нужда. Не прекалявайте с количеството. Дори да е на промоция, преценете си точно колко ще ви трябва. Примерно, ако пиете, както мен, топла вода с мед и лимон, сутрин на гладно,
Значи тогава не взимайте 1 кило лимони, просто вземете 7 лимона, примерно за седмицата. Дори да не промоция, това не означава, че вие трябва да взимате огромно количество лимони, защото, примерно, някои продукти могат да се развалят и накрая вие си давате парите, а всъщност продуктите се развалят. Затова е много хубаво да се предвиди колко пари ще дадете и всъщност колко количество, за да бъде всичко разумно. Разбирате ли? Просто трябва да се научим да пазаруваме разумно. Материята ми падна, затова продължавам с следващите грешки. Втора грешка е липса на търпение и постоянство. Това, което забелязвам в много хора, е наистина да нямат търпението, просто да издържат, да са постоянни в това да тренират, в това да се хранят по-здравословно, по-балансирано и това доста им пречи. Това е може би една от даже основните грешки след първата грешка, след купуването на излишни продукти, тъй като това нещо се изгражда с дисциплина. Това нещо се прави с абсолютни всекидневни задачки. И честно казвам, много от хората казват, ще започнат от понеделник, ще тренирам всеки ден и така, може би след 1-2 седмици бързо се отказват, защото имат мускулни трески, защото чувстват изморени, защото просто някакси нямат желание дори да продължат. И те си мислят, че ако примерно тренират 2-3 пъти в седмицата и после примерно спрат или пак отново продължат, нали, ще имат най-големите резултати в най-кратък срок. А какво се случва? Точно обратното. Когато спираш, когато се отказваш, когато продължаваш, когато пак спираш и постоянно си напред-назад, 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 няма как да очакваш толкова бързи резултати. Нека си представим, че рисуваме една картина. Тя няма как да стане от днес за утре, нали? Трябва да мине известно време първо да се направи скица, след това да се бояде с бои, след това да изсъхне и чак тогава най-накрая картината е готова. Но кога една картина е готова? Когато се правят всекидневни стъпки или дори да не е всеки ден и отнема време за да се направи. Същото е както ние си строим нашето тяло. Ние оформяме нашето тяло. Ние сваляме и вдигаме килограми според нашето мислене, нашето постоянство, нашия труд, който полагаме всекидневно. И именно тук трябва да изключим тази фраза от нашия мозък, че всичко се случва бързо. Всичко се случва постепенно, с времето. Ако, примерно, една жена е качила 80 кг, а иска, примерно, да стане 50, няма как от днес за утре в буквален смисъл да свали 30 кг. Това е невъзможно, не е здравословно включително и най-много да си причини изключително големи и сериозни проблеми. Пък и плюс това наистина е невъзможно това да се случи. Трябва да бъдем по-реалистични с нашите цели. Да бъдем по-осъзнати и да знаем, че всъщност ако правим всеки ден крачки, по-малко, така можем да постигнем истинските цели и резултати. Това е все едно, дори с кола, като пътуваме надалече, примерно от България за чужбина, спираме, почиваме и тръгваме и може така, карайки с колата, да стигнем до определена дестинация. Представете си го вашата цел, за вашето тяло, да бъдете в добра форма, да вървите от точка А до точка Б и да си направите буквално малките стъпки, които искате да постигнете за всяка седмица. Така ще бъде много по-лесно да изпълнявате вашите всекидневни задачи, така че да бъдете по-постоянни. Това, което при мен работи, е буквално да си направя график още от неделя за цялата седмица, какво бих могла да тренирам, какво би било добре за мен да направя в тази седмица, така че в края на седмица вече съм удовлетворена от това, което съм постигнала. А когато има дни, в които съм, например, по-изморена, не доспала заради децата, задължително правя по-леки тренировки и не се натоварвам прекалено много, защото има дни, в които просто мората е толкова силна, че тялото ми буквално сякаш се срива. И когато това нещо се случи, нали, прекалено продължително време от недоспиване, определено усещам, че имам нужда от по-леки тренировки. Но в последните години аз експериментирам доста с пилата, с упражнения, с повече упражнения за диастазата, за тазовото дъно, особено след като съм родила. Между другото, за което мога да ви разкажа малко повече в един клуб, който се опитвам да създам. Там ще бъде само за майки, само за възстановяване след раждане и мога да ви покажа всъщност някои от тренировките, които ще създам. Те могат да бъдат подходящи и заедно с децата, така че ще бъде интересно. Това, което аз правя, е буквално да си имам график за цялата седмица. И всеки ден постоянно да си следвам този график.
намила съм си днес, ще тренирам точно определени упражнения, утре ще тренирам друга тренировка и така си имам график. Аз си знам всяка седмица какво ще имам да тренирам. И това определено ми помага да бъда постоянно в собствените тренировки, а е най-важното. Аз знам моето защо. Защо искам да тренирам. Това ме мотивира достатъчно много, за да бъда постоянна и да бъда дисциплинирана в моите тренировки. Моето защо е просто да бъда здрава, щастлива и да се чувствам добре в тялото си. Това е моето защо. Аз, когато бях започнала да тренирам, исках да имам плочки и това беше моята мечта и когато я постигнах, вече осъзнах, че наистина, когато човек се науми дадена цел, нищо не може да го спре. Така че, бъдете постоянни и имайте повече търпение. Хубавите неща наистина се случват бавно, както казват хората. Сега продължавам с следващата грешка, която хората допускат. Трета грешка. Грешни навици. Доста хора имат изключително грешни навици. Като да започнем с това, примерно да не дадат цял ден и накрая на деня започва да се тъпчат с абсолютно всичко, което намерят в хладилника. Това е абсолютно нездравословно, излишно натоварване на стомаха и е доста вредно за дългосрочен план. Също така може да се каже за много грешни навици от към храна, кое си мисля, че е здравословно, кое не е. Наблягат повече на по-мазни храни или наблягат повече на изкуствени такива подсладени храни, на подправки, които не са здравословни също, като мононатриев глутамат. Значи искам да направя едно клипче по-подробно за тези подправки, защото много хора дори не осъзнават какво ядат. И тук мога да говоря много, наистина много. Защото грешни навиците се добиват още от ранна възраст, от ранна детска възраст. Това, което на теб са те учили като начин на хранене, дори да си дояждаш храната, защото просто някой ще ти я вземе и някакви такива заплахи. Не знам дали сте получавали заплахи, когато сте били малки, да си дояждате храната, но това определено те кара да се тъпчеш дори когато не си гладен, което също е вредно за стомаха. Така че е много важно човек да си изгради правилни навици. От към хранене, от към движение, от към всичко, което е свързано с твоето здраве. Така човек ще се чувства много по-добре. Грешни навици могат да се придобият много лесно, много бързо, особено когато някой ти е набил някакви неща в главата. Или, примерно, си слушал постоянно някакви новини или някакви странични книги, които си чел, или от някъде просто информация. В момента в интернет, честно казано, информацията е бол. Има прекалено много информация и човек даже се обърква кое е правилно и кое не е. Кое всъщност работи за него и кое не работи. И да, от тук като се замисля, нали, човек просто толкова бързо може да се захване за някаква информация и да повярва, че това е истина и всъщност да си вреди за напред. Така че е много важно да знае човек и да бъде информиран. Кое е полезно за него? Кое работи за него? Кое не работи? Кое е вредно за него? Когато човек се информира и започне да получава повече информация, да проучва, да тества върху себе си, дори ако се наложи да се свържи с някакъв лекар, за да види към какво има поносимост, към какво има непоносимост. Това може много по-лесно да създаде по-правилни хранителни навици, а и не само хранителни. Навици свързани с движението и с всичко останало, което е свързано с това ти да бъдеш в добра форма. Бих направила определено по-подробно видео за тези навици, защото тук мога да кажа прекалено много неща. А в това видео исках да бъде всичко по-съкратено и по-збрано, така че ще направя отделно видео за това. И ще го оставя някъде в линк в описанието. Продължавам с четвъртата грешка. Калориен прием. Много хора, всъщност забелязвам, че започват все повече хора да се вълнуват от калориен прием, което е хубаво. Много се радвам, че хората се замислят всъщност колко калории приемат през деня. За тези от вас, които не знаят какво е калориен прием, това означава калориите, които приемаш в дадена храна. Всяка храна има определени калории. Има определено количество мазнини, определено количество протеини, определено количество въглехидрати. Когато човек яде дадена храна, е хубаво ние да приемем достатъчно калории за деня, защото много хора дори не достигат до точното количество калории, които им е нужен за деня и следователно нямат енергия, чувстват се по-отпаднали или пък когато пък прекалят с прекалено много калории, пък започват да качват, да се чудят откъде идва това нещо. Когато човек не си следи калориите, когато човек не следи какво всъщност яде,
по някакъв начин може или да качи килограми, или да започне да сваля, дори без да осъзнава. Така че е хубаво, даже дори и за това да направя допълнително видео, за да разкажа малко по-подробно какво представляват калориите. Това, което аз искам да ви кажа, е, че според твоето тяло, според твоите килограми, според твоята възраст, всеки човек има нужда да яде точно определен брой калории, в които са нужни определено количество на макронутриенти, мазнини, въглехидрати, витамини, минерали, както и протеини. За всеки човек това количество е индивидуално. И е много хубаво и е важно човек да се замисля повече каква храна приема в тялото си. Ако ти, например, строиш къща и искаш да е здрава, да е стабилна, за да издържи по-дълго време, ще използваш материали, които издържат по-дълго време, нали? Няма да направиш от хартия и буквално вятъра да е духне и тя да се унищожи тотално. Представи си, че това е твоето тяло. Къщата е твоя дом. Твоето тяло е твоя храм. Ти се грижи за него, така както ти го подхранваш с твоята храна, с всичко, което пиеш и приемаш като течност и като храна. Така че замисли се какво ти искаш да постигнеш. Каква е твоята цел, какво те кара ти да се чувстваш добре в кожата си и следователно искаш да качиш или искаш да отслабнеш килограми, но не до такава степен, че да буквално да си преклено клющав, а да си в нормата, да си в добра форма, ти да се чувстваш просто комфортно. И след като си определиш тази цел, много по-лесно можеш да определиш всъщност колко калории имаш нужда за деня. Когато приемеш вече тези калории, вече можеш да се насочиш върху това как точно да започнеш да се храниш по-балансирано, така че да изградиш правилните хранителни навици. И доста често хора, които правят, всъщност, е просто да прекаляват с тези калории. Когато започнат, примерно, да се тъпчат постоянно, даже емоционалното хранене всъщност е много голям проблем, защото когато се храниш емоционално, ти не само, че изяждаш по-голямо количество храна, но и започваш да изяждаш много повече калории, отколкото са ти нужни и в един момент просто става като един кръговрат. Започваш да се храниш здравословно, обаче става нещо в работата, в семейството, с децата и всичко това нещо ти се струпва, ти се претоварваш, буквално получаваш бърнаут, прегряваш. Мозъкът ти прегрява, ти си претоварен, изтощен. Единственото нещо, което те успокоява е да хапнеш нещо сладко, солено и да започнеш буквално да се тъпчеш. И това нещо се случва през ден, през два, няколко пъти в седмицата. И започваш да качваш килограми, от което се чувстваш още по-виновна, още по-зле. И това се получава като един кръговрат. Ако това нещо се случва с теб, искам да ти дам съвет или по-скоро да насочиш малко повече или по-скоро да се самоанализираш малко повече и да знаеш защо тези емоции се проявяват в теб. Какво те кара да прегряваш? Какво те кара да се чувстваш толкова зле? Ако трябва, опиши го в дневник, опиши се емоциите, изкарай се всичко, от което имаш нужда, за да следващия път, като се наложи, примерно да си дояжа определена храна, да се замислиш, трябва ли ми? Искаш ли това нещо да влезе в твоето тяло? Помага ли ти на твоето тяло да се развива добре? Помага ли ти да влезеш в добра форма? Задавай си повече такива въпроси, когато трябваш да посягаш към дадена храна. Или към повече калории, така да се каже. Така че калорийният прием всъщност е изключително важен, за това човек да поддържа килограмите си. А ако вече си свикнал да приемаш точно определено количество калории, няма да ти бъде толкова трудно да постоянно да броиш и да следиш, защото ти вече си свикнал с определеното количество и вече знаеш какво ти стига, какво не ти стига и какво те кара да се претоварваш в организма. Така че, когато човек вече свика калорийния си прием, ще му бъде много по-лесно и няма всъщност да се налага постоянно да брои числа. Както повечето хора казват и всъщност се отчаиват, когато чуват този калориен прием. Така че тук също мога да кажа много неща и бих направила отделно видео за това нещо, за да разкажа малко по-подробно. Ако ти е интересно, всъщност може даже да напишеш коментар в описанието, за да направя по-подробно видео. И сега отиваме към последната пета грешка. Саботиращи мисли. Какво имам предвид с това? Доста хора имат токсична среда около себе си. Роднини, приятели. Дори те се държат токсично към себе си. Тези мисли,
които хората ти ги вкарват в главата, които ти мислиш за себе си, това нещо изобщо не ти помага. Нито на теб психически, нито физически. Когато ти имаш саботиращи мисли, ти започваш да разсъждаваш по съвсем различен начин. Забелязваш повече негативните неща, отколкото положителните. И когато се насочиш върху тези мисли негативни, какво се случва? Ти просто се обграждаш с един негативизъм, който те буквално завърта на 360 градуса и ти не можеш да видиш къде е реалността, къде си ти. Не можеш да видиш себе си с любов. И точно за това, ако искаш ти да си в добра форма, трябва да започнеш да се грижиш за себе си. Отвътре, буквално отвътре, навън. Първо започваш със своите мисли. Да си казваш, че ти можеш да се справиш, че ти имаш добро тяло, ти имаш добри мисли за себе си. Започваш да се правиш комплименти сам, започваш да се уважаваш, започваш да се обичаш. И когато започнеш да обичаш тялото си, такова каквото е, дори с своите недостатъци, особено след раждане, доста жени забелязвам, че ги удрят буквално депресивни мисли, удрят ги много различни негативни мисли, свързани с тялото им, свързано с себе си. И това нещо много провокира жената да се чувства зле в тялото си. Жената просто така се срива психически, че тя се чуди даже откъде да започне и как да се върне в добрата си форма, в която е била. И много често се случва жената много да се влияе от абсолютно всеки човек, който й прави някакви забележки. Ако, примерно, мъжа й прави някакви такива коментари от сорта на трябва да отслабнеш, не изглеждаш добре. Или, примерно, приятелка идва при нея и казва, ама тези панталони са ти много вече тесни. Не можеш да ги облечеш. Или, ти много килограми си качила след раждане. Или, как толкова си стъпкала? Нали, аз от моя опит, след моите 2 раждания, честно казвам, не съм качвала кой знае колко килограми. 10 кг съм качила, после бързо ги свалих. Но идеята ми е, че не всяка жена може да има този контрол да не се тъпче по време на бременност. Зависи много от това как се развиват хормоните. Възстановяването след раждане минава много по-бавно. И повечето жени започват да се обвиняват, че тялото им не е също както е преди. Особено когато техни приятели и познати започват да ги коментират колко по-зле изглеждат. Това много влияе на тяхната психика. Какво обаче една жена може да направи за това нещо? Може да започне с това да игнорира тези негативни мисли и да насочи вниманието върху себе си. Всеки ден да започне да прави нещо, което я кара да се чувства добре. Масажи на лице, упражнения за лице, йога, пилатес, тренировки, разходки сред природа, движение, мазане на правилните кремове за тяло, грижа за кожата, за косата, за всичко, което е свързано с нейното самочувствие. С нещата, които я кара да се чувства добре. Това би провокирало поне малко една жена да се почувства малко по-добре. Когато започне това да става като навик, когато започне да медитира, например, да тренира повече, да се движи повече, да се храни по-добре, когато нейните хормони се нормализират след раждането, всичко вече върви по вода. Просто тогава чак можем да кажем, че жените могат да се почувстват една идея по-добре и вече да се чувстват като хора, а не като майки, цял ден затворени с децата си. Така че тези саботиращи мисли трябва всеки човек по-отделно да работи с тях. Да показва на себе си, че може много повече, отколкото хората му казват и показват. Да казва на себе си, че тялото, което има, е най-големия дар. И човек може да си оформи тялото по най-добрия за него начин. Така че, вместо за човек да се самосъжалява за това, че е качил килограми, за това, че имат някакъв целулит или че има някакъв недостатък в неговото тяло, по-скоро фокусът трябва да е върху какво да направиш ти, за да се чувстваш по-добре в твоята кожа. Какво да направиш ти, за да си в по-добра форма. Така че, вместо да мислиш негативно, насочи тези негативни мисли в нещо положително. Превърни ги в нещо положително. Ако си мислиш, много зле изглеждам, наистина, цялата съм рошава, изморена, изтощена, имам от тук сенки под очите. Как въобще да мисля положително? Ами, стани, среши се,
Напръскай се с хубав парфюм, почувствай се като жена, измий си зъбите, буквално направи нещата, които не те кара да се чувстваш комфортно. Много жени правят тази грешка с това да се обличат с дрехи, които не ги карат да се чувстват добре. Това им смазва допълнително самочувствието. Следователно, те когато се погледнат в огледалото, виждат една рошава, изтощена, изморена жена с дрехи, които не приличат на нищо. И вместо това, просто стани, среши се, направи си прическа, измий си зъбите, напъскай се с парфюм и се почувствай като една готина, свежа и уверена жена. Просто чувствай се като такава. И така отблъсквай всяка една саботираща мисъл и се чувствай добре в кожата си, защото никой друг няма да се чувства по-добре в твоята кожа, освен ти самата. Така че много ще се радвам по някакъв начин, ако мога да ти помогна за някакви съвети и практики с това как да премахнеш тези мисли. В клуба, в който съм създала, мога да намекна малко повече върху тази тема, как една жена наистина се чувства уверена в себе си. Защото виждам, че определено след раждане доста жени се чувстват неуверени и пренебрегнати дори от собствените мъже и това ги кара да се чувстват още по-зле. Но ти си жена и ти си готина жена. Всяка жена може да бъде уверена. Увереността идва отвътре. И върху това как ти вкарваш мислите, които идват отвън към теб. Така че избирай положителните мисли. Избирай това, което те кара да се чувстваш добре. Не избирай негативни мисли, които да те карат да се чувстваш зле и ти самата да потъваш в собствения си капан. Така че бъди смела, бъди готина и бъди себе си. Надявам се това видео да ти е било полезно. Ако има нещо, което би ти било интересно като тема, ще се радвам да споделиш в коментар под видеото. И чао от мен! До скоро! Също иска да кажа, ако ти е интересно да разбереш малко повече за клуба, можеш също да ми пишеш в социалните мрежи. Пожелавам ти приятен и усмихнат ден и бъди щастлива, както и здрава. И най-вече, бъди в добра форма. Всичко зависи изцяло от теб. Чао!